просто... Тръгвам. Какво просто? Запъва? Не го нацелих, аз съм си бе. Погледни сега отзад. Пускам мигач вече, не? Да. Горе-долу, колко метра преди маневрата? 15 Не метра, секунди, 2-3 секунди. Добре. Ако караш 100 км в час, ще е много метри. Ако караш 2 км в час, ще е малко метри. Това учебна кола сега. Прави газ. Съединител. Слушаш и газта си. Не трябваше да има тази газ, когато приключиш. Сега забрави съединителя да пуснеш. Махни крака от съединителя. Така. Спираме. Не бързай сега, направи го като хората. Дай мигача. Спирачка. Съединител. Ей, се удариш. Виж, така как си го пуснал съединителя, добре. Ама добре, защото аз изключих от скорост. Значи, какво да изключим от скорост, това пускаме съединителя, нали така? Така.